Мечтали ли сте за стена от стъкло? Имате я. Нио Тролпласт за първи път в България започнахме производство на иновативен стъклопакет с 4 стъкла и термопластичен дистанционер. Той осигурява 25% по-добра топлоизолация от тройния и уникална шумоизолация и здравина. Тролпласт. Вашите жилища са още по-тихи, още по-топли, още по-уютни. От Тролпласт. Всички тук различни сме, да си приличаме. Винаги деца си обичаме. Всеки за детето си, на всичко е готов. Шиполино даваш грижа и любов. Четири елемента поддържат живота във Вселената. Огън, въздух, земя и вода. В Гранд Хотел Поморие използваме тези природни стихии, за да предлагаме професионално лечение и почивка за тялото и душата. Изкушаваме ви с атрактивните цени на нашите специални пакети и празнични оферти. Посрещаме ви с отношение, което ни прави приятели. Намерете своето най-добро предложение на grandhotelpomorie.com. Отдайте се на лечебната мощ на Поморийското езеро и соленния минерален басейн. Гранд Хотел Поморие. Подарете си здраве! Mm-hmm.